Здравейте, биолози! Днес ще ви разкажа за лечебните свойства на лайката. Нека да започваме. Родината на лайката е Азия, но благодарение на моряците и пътешествениците, днес тревистото едногодишно растение е разпространено из целия свят. Непретенциозната и вирееща при всякакви почвени и климатични условия лайка принадлежи към семейство сложноцветни. Първи от лековитите й свойства са се възползвали древните гърци и римляни. В наши дни тя е едно от най-разпространените хемиопатични средства с противовъзпалително, дезинфекциращо и болкоуспокояващо действие. Ефикасното лечение при простуда и грип винаги се съпровожда с приемане на чай и инхалации с лайка. Инхалациите с лайка и мащерка облегчават болките в гърдите и успокояват кашлицата при бронхит. А двукомпонентният чай от лайка и липов цвят е най-ефикасното средство при настинка, съпроводена с болки в гърлото. Билката е мощно противовъзпалително средство. Редовното изплакване на устната пухлина с чай от лайка предотвратява появата на инфекции, премахва лошия дъх и поддържа венците стегнати. При проява на тревожност или след емоционално разстройство, най-подходящото билколечение е свързано с неколкократен дневен прием на чай от лайка. Чаят ще снижи до минимум напрежението, ще осигури спокоен сън и ще потисне пристъпите на гадене, които емоционалните притеснения често предизвикват. Алергиите са друг неприятен проблем, при решаването на който лайката може да бъде полезна. При алергии, породени от непоносимост към дадени храни, се препоръчва приема на чай от лайка на всеки 4 часа. А сред най-често срещаните здравословни проблеми са болките в корема. Те са последица от ежедневното напрежение, стресовия работен ритъм или прекалено бързото хранене. Също така те могат да бъдат предизвикани от инфекции или възпаления. Незначителните проблеми отшумяват след промени в хранителния режим и начина на живот, съчетани с билколечение. Това беше край на видеото, приятели. Ще се радвам да ми споделите кой ви е любимият чай. До скоро!